أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, уважаеми братя и сестри мюсюлмани. И ето, че отново достигнахме месец Реджеп, а месец Реджеп е един от забранените месеци или от месеците на забраната. За едно огромно съжаление, относно този месец има много разпространени хадиси, които са измислени и са невалидни. И също така сред мюсюлманите има едно разпространено вярване, че първата петъчна нощ от месец Реджеп се нарича нощта Регайб. А дали наистина това е така? Дали наистина в исляма има такава нощ или няма? За да намерим ние отговора на този въпрос, то най-напред се обръщаме към Корана, който е книгата на Аллах Субханаху ва Та'аля. И когато ние се обърнем към Корана и го прочетем от началото до края, то ние ще видим, че в нито едно знамение от Корана Аллах Азза ва Джал не споменава нощта Регайб. Или в Корана такава нощ изобщо не се споменава. На второ място, когато вземем сунната на Мухаммед алейхи салату вассалам, то аз успях да намеря само един единствен хадис, в който се споменава нощта Регайб. И този хадис има две вериги на предавания. В първата верига този хадис достига до Енес ибн Малик, а във втората верига този хадис достига до Ебу Саид Ал-Худри. Какво казва Расулуллах алейхи салату вассалам в този хадис? В този хадис се казва, че Расулуллах алейхи салату вассалам казва: и не дейте да бъдете небрежни и невнимателни към първата петъчна нощ от месец Реджеп. Тази нощ я наричат мелейкетата или ангелите нощта Регайб. Те я наричат така, защото когато мине една трета от тази нощ, не остава нито едно мелейке или нито един ангел на небесата и на земята, освен да се съберат в Каабето. Тогава Аллах Субханаху ва Та'аля им казва: ей, мои ангели, искайте от мен каквото пожелаете. Тогава ангелите казват: ей, Господару наш, нашата нужда спрямо теб е да опростиш на всички онези, които са държали уруж през месец Реджеп. Тогава могъщия и величен Аллах им казва: наистина аз направих това. И от този хадис ние виждаме, че името на тази нощ идва от мелейкетата. А сега, за да разберем становището на този хадис, т.е. дали този хадис е сахих или достоверен, или хасен, добър, или слаб, или измислен, то ние най-напред се обръщаме към веригата на предавача на този хадис. И когато ние се обърнем към веригата на предавача на този хадис, то ние ще открием много големи проблеми. Защо? Защото предавачите на този хадис са неизвестни или мечхул. И това не го казвам аз. Това го казват нашите учени по хадис. А сега нека да обърнем внимание на думите на нашите учени по хадис. Имам Ибн Хаджар Аскалани, рахметуллахи алейх, казва: аз чух нашият учител или нашият шейх Абдул Вахаб Ал-Хафиз да казва: предавачите на този хадис са неизвестни или мечхул, т.е. нищо не се знае за тях и за тяхното положение. След това Ибн Хаджар Аскалани рахимахуллах казва: аз ги търсех тези предавачи на този хадис във всички книги по хадис и не можах да ги намеря. Ал-Хафиз Мухаммед бин Насир, който е бил един от учителите на Ибн Ал-Джаузи, относно този хадис казва следното: този хадис е измислен за пратеника на Аллах саллаллаху алейхи васеллям. Ибн Джухейм, който е един от предавачите на този хадис, е обвинен в лъжа за пратеника на Аллах саллаллаху алейхи васеллям.
Чух нашия чех Абдул Вахаб Елфази да казва: другите предавачи на този хадис са неизвестни. Аз много ги търся в книгите, за да намеря нещо за тях, но не открих нищо. Също така, този хадис го е предал и имам Суюти и е казал, че неговите предавачи са неизвестни или мачхул. Имам Зехеби, рахметуллахи алейх, относно този хадис казва: сенеда на този хадис е само тъмнини, защото в него се намира Ел-Хусейн бин Ибрахим. Казва Ел-Хафиз Зейн Ел-Ираки в тълкуването на Сунен Тирмизи: този хадис е много слаб и той е от изпращанията на Ел-Хасен, а неговите изпращания на хадиси към пратеника на Аллах саллаллаху алейхи васелям не представляват абсолютно нищо при учените по хадис. Така този хадис не може да бъде достоверен относно ползите на месец Реджеб и дори за нощта Регаиб. Също така другия проблем в сенда на този хадис е, че минава предавачът Ебу Бекр ен-Никаш. Относно Ебу Бекр ен-Никаш, имам Зехби рахметуллахи алейх в книгата си Ел-Мизан казва, че той е слаб и изоставен предавач в хадис. Ен-Никаш е писателят на книгата Шифау Судур. Ел-Хатиб Ал-Багдади рахметуллахи алейх в книгата си Тарих е споменал, че хората са обвинили Ен-Никаш в лъжа за пратеника на Аллах саллаллаху алейхи васелям и той е казал, че хадисите на Ен-Никаш са порицани, т.е. не се приемат. Талха бин Мухаммед бин Джафер Ал-Хафиз е казал: Ен-Никаш лъжеше в хадис. Ал-Буркани относно Ен-Никаш е казал: всичките му хадиси са порицани, а предавача Ел-Кесаи не се знае кой е. И след като споменахме вижданията на учените по хадис, това са учени, които са световно известни и са признати от всички мюсюлмани, то ние стигаме до заключението, че именно хадиса, в който се казва, че мелейкетата са нарекли тази нощ нощта Регаиб, то този хадис е измислен. А след като хадисът е измислен, то на нас не ни е позволено да работиме с него и също така учените са казали, че не е позволено измислени хадиси да се разказват и на хората. Обаче ние го споменахме този хадис с цел, за да се знае, че този хадис е измислен и не е позволено да се работи с него. Също така и друга част от мюсюлманите се опират на един друг хадис, който го е извадил имам Ал-Бейхаки в книгата си Шу'абул Иман. И в този хадис се казва, че Расулуллах алейхи салату вассалам е казал: Хамса лаялин ла ярудду фихинна дуа. Има 5 нощи, в които не се отхвърля дуата. А кои са тези 5 нощи? Расулуллах алейхи салату вассалам казал: първата нощ това е всяка петъчна нощ или лейлетул джумуа. Всяка петъчна нощ, когато един мюсюлманин направи дуа към Аллах субхану ва та'аля, то тази дуа се приема. Втората нощ, за която ни известява Расулуллах алейхи салату вассалам: Ва ауалу лейлетин мин Реджеб. Първата нощ от месец Реджеб. След това Расулуллах алейхи салату вассалам казва: Ва лейлету нисфу мин Шаабан. И средната нощ от месец Шаабан. Ва лейлетул Ид. И нощта на Рамазан Байрам. Ва лейлетул Нахр. И нощта на Курбан Байрам. В тези 5 нощи Расулуллах алейхи салату вассалам ни известява, че дуата не се отхвърля. Когато погледнем към този хадис, то ние ще видим, че една част от нашите учени по хадис са казали, че този хадис е измислен, а друга част от учените по хадис го издигат на степен слаб. Но дори и да приемаме виждането, че е позволено да се работи с слаби хадиси, които се отнасят за ползите на ибадетите,
то ние виждаме, че в този хадис Расулуллах алейхи салату вассалам не ни известява, че първата петъчна нощ от месец Раджеб се приема дуата, а напротив, в този хадис Расулуллах алейхи салату вассалам ни казва, че първата нощ от месец Раджеб се приема дуата. И поради тази причина ние не можем да обвържем този хадис с нощта Регаиб. Като заключение на всичко това, което казахме до тук, ние казваме, че няма достоверно доказателство, което да ни доказва, че в исляма има нощ, която се нарича нощта Регаиб. Хадиса, който го споменахме и казахме, че е измислен и го доказахме, че е измислен за пратеник на Аллах алейхи салату вассалам, този хадис не се приема от мюсюлманите, освен от течението имамия, което е при шиите. И шиите взимат този хадис за основа и казват, че няма абсолютно никакъв проблем в него. И Аллах знае най-добре. Васаллаху аля сейдина Мухаммад, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.